Не може да имаме за цел да изкачим Еверест, обаче да не знаем кой е маршрута. Как ще го изкачим? Направи това, което си искал да постигнеш. Едни 10 минути на ден могат да обърнат Да. каруцата. Така се казва. Всеки от нас си ми е забита вечер, нали? Кажете ми Заболей краката, моля ви. Белята 6. Аз не съм там да им взема парите и да ги изложа. Здравейте на всички, много се радваме, че пак сме заедно. Ние сме Girls on Fire, аз съм Поли. Аз съм Габи. И много се радваме, че толкова много гледахте нашия първи подкаст и се радваме за всички обратни връзки, които получихме, коментари, подкрепа. Наистина получихме подкрепа от хора, които дори не се бяхме чували с години. Много ви благодарим за това. И много се радваме, че пак ще снимаме стойност, която ще може да ви дадем и да я видите. И искаме да ви кажем да се абонирате за нашия канал и да ни последвате в социалните мрежи, както нашите лични, така и общия ни Instagram профил, който се казва They are Girls on Fire. Точно така, да. Да. И всъщност, нека да ви кажем за какво ще говорим днес. Днешната ни тема всъщност е пасивен живот, пропуснат живот. Така, да, звучи доста интересно и ще говорим за това как нашето поведение определя и нашето бъдеще. И Поля, аз искам да започна с един цитат, с който да поздравя теб и зрителите, които днес гледат. Цитата е на Хенри Дейвид Торо и гласи така. Ще го прочета, защото съм си го записала. Не познавам по-окуражаващ факт от безспорната способност на човека да подобри живота си чрез съзнателни усилия. Да, много съм съгласна с този цитат. Точно така и това е, което с Поли се опитваме вече от една година да правим. Всеки ден да ставаме по-добри за себе си, за околните, по-добри приятели. И всъщност в днешния епизод ще разгледаме два профила хора. Едните са реактивните хора, които просто отговарят на обстоятелствата в живота им, които се оправдават с това само ако имах време, само ако имах пари, само ако имах желание и уповават на емоциите си, уповават на това, което им се случва. И другите са проактивните хора, които силно вярвам, че сме ние. Проактивните, които действат на база ценностите, които са си поставили, а не това, което им се случва. Те не реагират на ситуациите, те управляват ситуациите в живота си и тяхното мото всъщност е аз мога. Така че всъщност, Поли, че си един доста активен човек, може ли да споделиш? Вчера го доказа също. Може ли да споделиш какво ти мислиш за активността, за профила на един активен човек, как той изглежда? Ами, Габи, аз се подготвях както и ти, така и аз. И всъщност искам да ти прочета някои неща, които си бях извадила и да ти ги подкрепа с примери. Всъщност, живот е активен и ти си главният герой, а не си зрител на живота ти. Както и ние, така и вие. И искам да насърча всеки, който гледа това видео, подкаст, да опитва нещата, които най-много копнее. Защото аз лично, Габи знае, но нека да споделя и на вас, съм имала много периоди в живота, в които съм гледала отстрани и просто така съм се стискала и съм си казала, искам и аз да пробвам, искам и аз да го постигна. И всъщност трябва да се предизвикваш всеки ден да излизаш извън зоната си на комфорт. Това е нещо, което мен много ме влече, което ме движи в живота. Габи може да потвърди. И с нещата, които се случват и буквално всеки ден нещо ново правя. И всъщност тези неща, които ме изкарват извън комфортната зона, те ме градят да ставам по-мъдра, по-щастлива, по-умеща. Защото хора, аз най-много обичам да придобивам нови умения. Например, мога да ти споделя как вчера се разбрах с една колежка, че ние ще играем тенис. Аз до сега не съм играла тенис. И аз не се притеснявам, че не мога да играя. Аз нямам търпение да се науча и да пробвам да придобия това ново умение. Защото някои хора могат, някои не могат. И всъщност някои хора се спират да бъдат активни в живота. Тук малко всъщност ще кажа и за пасивността, защото ги владее страха. Аз мога да споделя как наистина от страх съм изпускала много възможности. Габи може би знае някой. Аз много неща съм изпускала от живота, но всъщност страхът е индикатора,
че ти ще придобиеш нещо, което ще ти помогне те първо в живота личностно, да станеш, нали, по-голяма личност, която си бил. И също да си активен означава да се развиваш въпреки обстоятелствата. Както Габи спомена, ние не трябва да се владеем от обстоятелствата, а ние трябва да ги владеем. Много пъти съм се попадала в периоди, в които усещам как, защото се случва това и това, аз не мога да се развия повече. А всъщност, напротив, това ми помага и аз се научих да използвам всичко около мен, за мен, така да го кажа. Не знам дали ме разбираш правилно, но всичко да работи в моя полза, не егоистично, а да обръщам всяко зло за добро. Вау. Нещо можеш ли да кажеш с това? Аз съм абсолютно съгласна с това, което ти дотук каза. Докато сме в комфорт, няма растеж. Както и мускулите ни растат чрез болката, която изпитват при трениране. Да, и всъщност тук искам да ви припомня една от историите, които ви бяхме споделили миналия път в подкаста, как ние си говорихме с Габи за подкаста, но всъщност и двете седяхме на позицията, имаме идеята, но трябва да направим и действието. И всъщност този подкаст е буквално пример как вие трябва да действате в живота. Имайте цели, имайте визии и ги преследвайте. Не трябва само да го гледате на картичка, както се казва, а да го имате в действие. И както, нали, почнахме ние с Габи, имаме ли техника, имаме ли човек, който може да ни помогне, имаме ли одобрението от хората, които са около нас. Аз не казвам одобрение, като че зависим от тях, а дали те подкрепят тази идея, която ние искаме да направим и дали могат да ни дадат някакъв съвет. Това са хора, които са по-високо поставени от нас. Тук не казвам хора, които са на нашото ниво и да ни кажат няма смисъл, защото тук всъщност искам и да наблегна тази тема. Когато искаш да бъдеш активен човек, много внимавай от какви хора си взимаш съвет, защото не всеки човек би постъпил като теб смело и дързостно. Какво тук искам да кажа? Когато искаш да направиш нещо ново в живота, обграждай се с тези хора, които те подкрепят, независимо какво се случва. Надявам се това да са твоите приятели. Защото някои хора се поставят на твое място и те не биха го направили, но те са различни хора. Може би те са до някаква част пасивни, а ти пък си много активен. Аз поне мога да споделя, че съм точно така. И това, че ти взимаш съвети от грешните хора, всъщност може би ще спре твой личностен растеж. Да. Което е пагубно за теб самия, но не и за тях. Хората могат да говорят много неща, могат да съветват много пъти, но ние трябва да имаме този филтър, който да преценя от кой мога да вземам съвет. От този човек, който ще го направи, или този, който ние го познаем и няма да го направи. Така че преценяйте на кой да си давате съветите и на кой да си доверявате. Аз лично мога да съм благодарен, че мога да се доверя на Габи, защото тя е активен човек като мен и тя ще ме подкрепя каквото и да се случва. Няма да ми казва Поли няма да се случи или всъщност няма смисъл дори да пробваш. Ако имате такъв приятел, не взимайте този съвет от него, а гледайте вие да го изградите в това той да стане активен. Защото ние трябва да влияем на нашите приятели с добро, а не само да си правим, така да кажа, вятър на устата. Бъди примера, който искаш да видиш. Най-лесният начин да промениш средата, около която си, е когато ти си правилният пример. Защото аз съм била около приятелите си, близките ми и съм виждала неща, които не ми харесват и в даден момент си казах, не искам тези неща по никакъв начин да ме повлияят, защото аз имам друга ценностна система и визия за поведението си. И всъщност това, което осъзнах е, че ще продължа да давам различния пример, докато не видя промяната, която искам да видя. Не просто да ги хейтвам или да ги отпиша. Няма смисъл в това. Да. Всъщност тук искаме да наблегна на нашето време. Защото сега ще кажа нещо много любимо на нас и Габи. Инвестирай времето си, а не го подарявай. Това е един много важен принцип, който аз си научих много скоро. И всъщност това много ми отвори очите. Аз как си управлявам времето през ежедневието. Аз подарявам ли го на хората? Какво означава подарено време? Това означава да нямаш никаква възвръщаемост. Аз мисля, че за всеки човек е важно всяка секунда, която инвестира в нещо, тя да е плодоносна. Както ние сега инвестираме времето в този подкаст. И ние вярваме, че той ще донесе стойност на много млади момичета и момчета. И да, затова е важно да инвестираш с цел възвръщаемост на това, което искаш да придобиеш.
И тук всъщност искам да цитирам Джим Рон, слушам неговия подкаст и той всъщност, това също го казвам, за да подкрепя Габито, когато искаш да видиш промяна някъде, направи я ти. Ако искаш нещо да се случи различно, бъди ти промяната. Не чакай хората да се променят. Бъди ти човек, който ще издейства тази промяна, защото както започнах, живота ти си главният герой. Не чакай майка ти, не чакай най-добрата ти приятелка да промени нещата. Бъди ти промяната. Може да се случи трудно, но ти искаш тази промяна и ти знаеш, че трябва да се случи. И тези неща мога да определя като профил на активен човек. Но сега знам, че Габи си е подготвила няколко примера, знам, че от нейния живот. Нали така, Габи? Да, всъщност аз малко по-практично, когато размишлявах над темата и се подготвях, тръгнах към нещата. И по-скоро ще споделя на мен какво ми помогна да стана активна, да се променя, тъй като това за мен беше процес, който започна още преди началото на новата година. Благодарение на приятелите ми, на средата ми, на ментори, които съм слушала като Джим Рон и други. Все още няма да разкрия кой ми е любимия ментор, но има такъв, който много ме повлиява и продължава да ми влияят. Благодарение на книгите, които чета, както Поли каза за времето, това в какво го инвестираш, какви книги четеш, какво слушаш и с кои хора си прекарваш времето, определя кой си ти. Да, тук искам да добавя също е много важно каква медия гледаш и какво гледаш тази медия. Защото ние точно заради това правим този подкаст, защото вече както казах, ни писна да гледаме посредствени неща, пасивни неща, които реално не те карат ти нищо да правиш, като тук малко мога да говоря по-конкретно TikTok. Ти гледаш, но това време е подарено в TikTok. Убива потенциала. Това убива потенциала и ако ти всъщност си окей с това, че си подаряваш времето, мисля, че трябва да изгледаш подкаста. Да. Едно от най-важното всъщност нещо, не едно от най-важните, а най-важното нещо е, че аз си поставих ценности. Защото ценностите ми определят моето поведение, определят нещата, с които не правя компромис. Ценностите ми дават твърдата основа, която не се променя, за да мога на база на нея да се променям. Какво имам предвид? Аз трябва първо да знам коя съм, с какво не правя компромис и кое е важно за мен, за да мога да се надграждам. Ако започна да надграждам себе си, слушайки постоянно нови ментори, нови учители, но аз нямам ценности, които да определят коя е Габриела, аз ще бъда различна Габриела с всеки нов учител, който чуя. Да. Така че ценностите наистина определят етиката ми, морала ми, поведението ми и те са твърдата основа, фундамента, моята лична конституция. Вашите ценности са вашата лична конституция, нещата, които не прекрачвате. Те определят начина ви на мислене, начина ви на действие, отношенията ви към другите. И мога да споделя тук един пример точно за отношенията и ценностите ми. Например, моите ценности са да не наранявам хората около себе си и да бъда вярна като приятел във всяко едно отношение. Просто защото мисля, че аз съм такъв човек, на мен ми дава удоволствие да бъда вярна към другите. И не го правя заради човека толкова, колкото заради себе си. Просто това е моя характер и моята ценност. Случва се обаче да ви наранят или да се скарате с някой да ви обиди. В такъв случай вие можете да действате като реактивен човек. Обстоятелствата са лоши, обидиха ме, в хаос съм, какво да правя? Да. Но може да действате и на база ценностите си. Имате ли за ценност да простите? Имате ли за ценност да продължите да обичате, да сте верни? Имате ли за ценност да бъдете добър човек и честен в отношенията си? Аз, тъй като си бях поставила тези ценности, дори да ми беше трудно, продължих с тях напред по правилния път. В смисъл по това, което знам, че трябва да правя, само защото си бях поставила ценности. Мога да дам примери с кариерата ми, която тепърва започвам да градя като зъболекар. Най-важно за мен там е да бъда честна, интегритетна спрямо пациентите ми. Аз ще ги лекувам. Тяхното здраве е в моите ръце. Аз не съм там да им вземам парите и да ги излъжа. И това са ми ценностите, с които ще градя кариерата си. Без тях какво ще изградя? Бърз успех, пари, кариера, до колко време? Ако нямам ценности, до колко време? Много добър пример, да. Благодаря, да. Вярвам, че... Благодаря. Да, аз съм така, да.
След ценностите, Поли, че знаеш, идват целите. Ние обичаме да си поставяме цели, но ако си поставим цели без да имаме ценности... Искам да кажете в коментарите, вие правите ли си vision board с цели в началото на годината или в началото на някакъв важен период от вашия живот? Защото аз вярвам, че това е много важно за постигането им. Да ги поставите, да ги напишете и да ги постигнете, нали, в последствие. И моля ви, кажете в коментарите или където се намирате, дали имате такива цели. Тук за целите може да ги напишете за 1 месец, за 6 месеца, за година, но най-важното е да бъдете верни към целите, които сте си поставили. Какво означава това? Отнасяй се към себе си, като към човек, към когото имаш отговорност. Да. Бъди отговорен към себе си и ценностите си. Не е достатъчно само да си поставим целите. Трябва да направим стъпките, по които да ги постигнем. Да. Не може да имаме за цел да изкачим Еверест, обаче да не знаем кой е маршрута, как ще го изкачим. Точно за това си ги разбивам на стъпки. И тук идва трудната част. Стъпките са ми непознати, излизам от зоната си на комфорт, мотивацията, тя трае 1 ден, 2 дни, 3 дни, мотивацията не води към успех, но това, което води, са навиците. Тоест, поставям си стъпките и ги правя моя рутина. Да. Когато превърнем нещо, рутината действа по този начин, че ума ни я възприема като нещо просто, лесни навици, които ума ни свиква с тях, които ни е лесно всеки ден да ги изпълняваме. И чрез тези малки стъпки всъщност ние постигаме дадена цел. Това е пътя с малките камъчета. Има една история за един библейски герой, Давид, който с едно малко камъче уби гиганта. Целта е много голяма. Да, целта е този гигант. И ние с малките камъчета, малките стъпки я достигаме. Мога да ви дам и един практичен съвет от книга на Велко Кузманов, която съм чела, как да си поставим нов навик, как да изградим нов навик. Е изключително практично. Просто, когато имаш вече работещ навик, който е доказано работещ, прикрепяш към него нов. Например, всеки от нас си мие зъбите вечер, нали? Кажете ми да. Моля ви. Добре. След като си измиеш зъбите, това е навик, който работи безусловно. Защо пък не прикрепиш към него това да изгледаш едно клипче на Джим Рон? Като си измия зъбите, 10 минути ще изгледам едно кратко клипче на Джим Рон или ще слушам нещо, ще си пусна някакъв подкаст. Добре. По този начин имаме вече нов навик, който върви с стария и те вървят ръка за ръка. И така с всяко нещо. И последният ми съвет е, винаги, когато правите стъпките си, например, искате да сте във форма. Окей, това е страхотно. Аз също го правя. Изберете нещото, което за вас работи. Не избирайте това, което знаете, че може да се случи, но не се връзва с вашия живот. Да. Като, например, аз в момента не мога да ходя на фитнес, защото фитнеса е доста далеч от нас. Губи ми ценно време, което трябва да инвестирам в далеч по-важни неща. И какво правя? Отказала ли съм се от това да се поддържам във форма? Не. Поли, дали формата ми в момента е по-добра, отколкото беше като ходих на фитнес? Ти ме познаваш. Да. Тя е по-добра, защото както тя го каза, тя го прикрепи към нейния живот. В момента, всеки ден, тъй като вече е мой навик и тялото ми свикна с това, и тялото ми го търси и го иска, и ума ми също, всеки ден имам поне 10 минути вкъщи, в които правя хоум пилатес, пилатес вкъщи. И това работи за мен перфектно. Нямам нужда да ходя на фитнес, само защото другите ходят на фитнес. Да, и тук всъщност, Габи, мога да ти потвърдя, че точно това ти подкрепяш, че ти да не се водиш от обстоятелствата. Ти ги използваш и правиш нещо, което работи за теб. Много се радвам, че даде този пример. И нямате оправдания, хора. На Габи много пъти съм го казвала, но искам да го кажа и на вас. Нямате оправдания, за да не постигнете вашата цел. Наистина. Ако искате нещо, давайте и се борете за вашите цели, защото няма кой друг да се бори, а вие искате да ги постигнете. Това бяха моите съвети, както така хубаво си поговорихме за колко активни сме, искаме да споделим за моментите, в които не сме били, защото и двете не сме били. И Поли може да ни помогне отново с профила на един реактивен човек. Или пасивен. Ами, нека да почнем като активния. Това пасивният човек е човек, който
позволява обстоятелствата да го владеят. Какво имам предвид? Давам пример с Габи. Не мога да ходя на фитнес, трябва да правя това, това и това. И в случая качвам 10 кг и почвам да се оплаквам. Ама не, ама то няма как, ама няма кой да ми помогне, не се случва. Напротив, ако си намираш оправдания, няма да се случи. Да. Габи не си намери оправдание, слава на Бога, и се случи това, което тя искаш да постигне. Живота е мач и ти ако седиш на скамейката, няма как да получиш победата. Това е нещо, което пак чух от този подкаст, който ви споменах по-рано. И наистина ми отвори очите, както казах, ти не трябва да си зрител на твоя живот, ти трябва да си главния герой. Бъди ти човек, който инициира промяната. И всъщност, тук искам да спомена няколко примера, които аз съм преминала през моя живот едни сезони. Когато бях тинейджър и си, така да кажа, проспивах живота. Нищо не правех с цел да инвестирам в себе си като умения, знания, нищо. И тогава се чувствах наистина най-безполезна. Това беше момента, в който си казах, има ли смисъл аз да правя нещо, бях притъпила моя потенциал, аз знам, че го имам, защото хората около мен ми казват, ти имаш нещо, давай развивай го. Но само защото ме мързеше и не знаех как или си намерих определението аз да не го развивам и да не достигна до тази вратичка, която да ми отвори очите и да каже, аз с тези малки стъпки, които Габи тук ще спомена, аз мога да разгърна този потенциал, който е заложил един създател в мен. И всъщност ви насърчавам, тинейджери, млади момичета, всички хора, които гледат това видео, не си проспивайте живота. Инвестирайте в нещо много важно. Много хора, които са направили големи бизнеси, като мога да цитирам Марк Зукербърг, не съм точно сигурна за името, Фейсбук, всичките тези много големи неща са правени от хора, които не са спали по 10 часа на ден. Те са работили и върху това са си инвестирали времето да разработят даден продукт. И този продукт може да си ти самия. Не говоря тук да създадеш материален продукт. Този продукт, който ти правиш в себе си всеки ден, ще ти носи много по-голяма победа и печалба, така да го кажа. Ти ако инвестираш тук най-много, повярвайте ми, ще стигнете далеч. Аз дори мога да кажа, да дам пример, че откакто наистина се фокусирах с тези цели, които си поставих, всеки месец стигам на различни висоти, само на Бог, и се случват неща, могат да потвърдят и моите приятели, защото те са до мен. И нека да се върнем пак на профила на пасивния. Много важно. Защо хората понякога са пасивни без да осъзнават? Защото те позволяват хорските мнения да ги описват, да им влияят, да ги водят. Не трябва да позволявате хорските грешни мнения, защото има и хубави, които са градивни, но има тези, които само хейтат. Не трябва да позволявате те да ви описват, защото ако ги слушате, вие ще стигнете надолу, а ние се стремим да стигнем нагоре с подкрепяща среда. И тези хора, които са пасивни, те винаги виждат възможност и си казват, да, ако не стане, да, ама аз не мога. Например, ние с Габи много лесно можеше да си кажем, ние не сме правили подкаст. Аз лично даже не съм гледала толкова много подкасти, че да кажа, аз знам как се прави. Напротив, аз знам, че ще се науча в последствие и аз знам, че всичко, което правя и инвестирам като времето си, то ще ми се върне като умение. Това исках да ви кажа, че инвестирайте си времето в умения, както ние с Габи правим буквално всеки ден. И бъдете този човек, който ще казва как мога да се науча, а не как да се изкатая, така да кажа. Не бъдете този човек, който се изкатава. Тези хора, които се изкатават, честно казано, никой не ги помни. То няма с какво да ги запомниш. И да, сега Габи може да споделим няколко примера, но преди това, забелязва ли си как хората, които са пасивни, винаги се оплакват и си намират оправдания, винаги казват, няма да стане, почва да хейтат дори хората около тях и обстоятелствата. Това за мен, Габи, е профил на пасивен човек. Може да споделиш няколко твои примери, когато си била пасивна, се усещала в живота си? Доста често съм била пасивна. Тук искам да кажа едно огромно благодаря на родителите ми, на майка ми особено.
защото с нещата, които ще ви споделя за пасивността, съм ги преминала от личен опит, но майка ми винаги е изисквала повече от мене, отколкото аз съм искала да дам, защото е знаела, че мога да го дам. Например, преди матурите ми в 7 клас, 12 клас и така нататък, всички важни изпити, също преди изпита ми по немски, защото трябваше да се подготвям за един важен изпит. И мама просто ми каза, ти си достатъчно умна, така че няма да плащам уроци по български, по математика или по немски. Това, което получаваш в училище, че е достатъчно, с твоя капацитет да го постигнеш. Да. Тоест, тя изискваше повече от мен. И по този начин аз излизах от зоната си на комфорт. Много съм плакала, примерно, за математиката. Но истината е, че си взех матурите с дори по-високи оценки, не се сравнявам тук, не искам да кажа, че се сравнявам, но с по-високи оценки от хора, които са ходили на уроци. Защо? Защото в същия период те са разчитали на това, което получават отвън, аз трябваше да разчитам на това, което мога да дам от себе си. Да. И това е едно от нещата. Също винаги ме е спирала да се откажа в моменти, които съм имала нужда някой да ми каже не се отказва, защото когато сме тинейджери, не знаем какво се случва с нас и се влечем от различни неща. Да. Тогава имаме нужда от някой човек, който не просто да подкрепя глупостта ни, а да ни каже, виж, това е добро за теб, това не е. Понякога дори с твърда ръка да ти каже, не може да се откажеш. А в този път има ли си приятели, които да те подкрепят? Освен в твоите родители, да. както спомена. Най-добрата ми приятелка в училище, на която също много огромно благодаря мога да кажа. Не знам дали ще гледа подкаста или няма да го гледа. Тя беше всъщност първият човек, който ми каза, аз вярвам в теб, че ти ще се справиш. Това беше когато реших, че ще уча медицина и почнах уроци. Имала съм трудности, тя беше най-близкият човек до мен и съм изподеляла. И тя винаги ми повтаряше, аз вярвам в теб, ти можеш да се справиш. И знаете ли, имало е моменти, в които съм си била вкъщи, тя не е била до мен, но просто съм се затваряла очите и съм чувала тези нейни думи и това ми е помагало дори години след като така по една или друга причина не сме можели да се виждаме. Така че имала съм хора, които да ме подкрепят. Освен това, тя беше голямо вдъхновение за мен, защото беше изключително активен човек, постигнал много на една ранна възраст, на 16-17 и ме вдъхновяваше. Вдъхновяваше ме много. Аз също тук мога да кажа, че точно в този период, в който бях пасивна с развитието си, с растежа си, личност имам предвид, всъщност това беше много повлияно от моята компания. Те не бяха активни, те бяха точно това пасивни. Тук искам да кажа как средата много влияе. И всъщност аз защо съм толкова активна напоследък? Защото хората около мен са. Те дават пример как да пробиваш стената, така да го кажа. Как ти да правиш път там, където няма път. И затова те попитах дали ти си има подкрепяща среда. Габи, мисля, че имаш нещо да допълниш? Да. Всъщност, внимавайте, хубаво е да имате среда от хора, но тук има един тънък момент. Внимавайте да не поставите в центъра на живота си нещо друго, което може да е друг човек, приятел или нещо повече от приятел. Защото когато нямаме идентичност, че намерим нашата идентичност в човека от среща, това е, че ние ставаме емоционално зависими. И нашето това как приемаме себе си и нашите емоции вече се определят от този конкретен човек. Ако той се държи благоприятно към нас, ние сме щастливи. Ако той ни прави комплименти, ние мислим, че се справяме добре. Но когато този човек спре да го прави, когато този приятел изчезне от живота ни или спре да ни подкрепя, какво става? Рухваме. Не знаем как да продължим напред. Да. Това са неща, през които аз съм минавала, изоставяли са ме приятели. И едно специфично нещо, което се подготвих едно леко проучване, надявам се, че ще го кажа по начин, по който да ме разберете. Това е отхвърлянето, защото в моя живот това ми е отнело години назад. Години, които ме е спирало да раста напред, само защото съм преживяла отхвърляне и не съм разбирала как да се справя. Истината е, че когато претърпим отхвърляне от някой човек, всъщност в нашия мозък има една част, която следи за това как другите хора се отнасят към нас.
И когато някой ни отхвърли, подсъзнателно тази част изпраща сигнали към специфична жлеза, която произвежда хормона серотонин. И този хормон намалява производството си. Това понижава нашата увереност, понижава това как се чувстваме. И малко по малко, тъй като щастието ни намалява, това води до хронична депресия. Като организма ни, мозъка влияе чрез хормона и хормоналните проблеми на целия ни организъм и всъщност ние почваме да се чувстваме и физически зле. Физически това как изглеждаме също се повлиява. И това, което разбрах е, че в такава ситуация, когато ни отхвърлят, когато минем такава криза в отношенията, трябва по възможно най-бързия начин, така да кажа, да хакнем мозъка си. Просто да не се оставяме на мислите и да не ги приемаме, но ние в отговор да променим поведението си към себе си, да се изправим, да бъдем уверени, защото това как ние самите приемаме себе си определя как другите ни приемат. Тоест, ако трябва, стани и се усмихни, защото когато сложиш усмивка в тялото ти, пак почва да се отделя повече серотонин. Не остави на отхвърлянето да повлиява живота ти, изборите ти, защото аз съм отхвърлена, изпадам в депресия и какво, не искам да ставам от леглото, не искам да тренирам, не искам да се виждам с приятели. Това не е полезно за мен. Трябва моя ум да казва, добре, това не се получи, защото нещо по-добро ще се случи, нещо по-добро ще ми се получи и аз трябва да стана по-добра самата аз, за да мога да го запазя, за да ми се случи нещо по-хубаво и да го запазя, аз трябва да съм на по-голямо ниво. Тоест, болката е за да израснем. Какво мислиш за това, Поли? Преживявала ли си отхвърляне? Отхвърляне съм преживявала, но аз гледам да не помня толкова голямо тази болка, но мога да споделя друго нещо, което ти спомена. Това, когато ти се фокусираш върху даден човек и как той реагира за теб. Мога да споделя, че наскоро аз бях изпаднал в тази ситуация от такъв активен човек. Изведнъж стане едно бъгване в системата и буквално имах 3 месеца, в които се чувствах като болна. Мислите ми бяха другаде, не се познавах и буквално казах на всеки, не се чувствам, нещо не е както трябва, но това беше защото аз съм допуснала това да пуска корен в моите мисли и да ме движи. И от тогава аз осъзнах, че трябва да внимавам наистина върху коя мисъл аз се фокусирам. Защото тази мисъл ме владее и може да ме направи много здрава, може да ме направи много болна. Аз наистина мога да кажа, че този период свърши преди няколко месеца и от този период, казвам ви хора, отдолу стигнах нагоре. Сега в момента имаме подкаст. Искам, това е плод от това как сме стигнали нагоре. Защото в този болен период нищо не исках да предприемам ново, но ценностите, които ме водят и моята вяра ме изкараха оттам. И това са нещата, които мога да подкрепя от това, което ти каза, Габи. Искаме да ви кажем няколко съвети и практични неща, как всъщност да станете активни в живота и не живота да владее вас, а вие да владеете него, и за да може да пораснете. Тези неща аз лично съм ги слушала от различни говорители или пък съм достигнала до тях сама с моя опит. Габи, мисля, че също така си е взела информация. Ако искаш, ти сподели. Аз съм забелязала, че всичко идва от начина ни на мислене, наистина. Има стих в Библията, който гласи, както мисли човек в мислите си, такъв е и той. И всъщност, защо ние не поемем отговорност за себе си? Това се дължи най-често на ниската ни самооценка и от това идват всички проблеми на пасивността. Аз не поемам отговорност за себе си, защото мисля, че не си заслужавам. Защото мисля, че не мога да успея. Мисля, че ще се проваля. Не заслужавам да дам тези усилия за себе си. Тоест имаме вътрешно скрито чувство на недостатъчност, не уважаваме самите себе си. А какво означава да уважаваш себе си? Всъщност да уважаваш себе си означава да вземеш изборите, които са трудни за теб. Това понякога включва да премахнеш човек от живота ти. Това понякога включва да се отстраниш от взаимоотношения, където не те уважават. Уважаваш ли себе си? Не оставай там. Това понякога включва да отидеш на фитнес,
да започнеш да се храниш с правилната храна. Защо го правиш? Защото уважаваш тялото си, искаш тялото ти да е добре, тялото ти го заслужава. И всъщност това са най-сигурният начин да се провалим в нещо е да поддържаме лошите навици. Поддържането на лошите навици водят до разрушаване на нашия живот. А правилните навици правят обратното. И тук нещо, което искам да кажа за лошите навици, тъй като на мен лично, за да спра всички лоши навици, ми помогна на първо място вярата и ценностите на вярата ми. И това означава спиране на дискотеки, спиране на пиене, такива неща, които определено се сипват живота, но се обръщам към хората, които казват, имам само един живот, обичам живота си, обичам себе си, искам да си го изживея, както на мен ми е приятно. Добре, тук искам да ви кажа нещо. Така наречените грехове в Библията са нещата, които вредят на вас самите. Ако толкова обичате себе си, защо не вземете трудните решения? Един човек, който обича себе си, взима по-трудните решения. Да стане рано, да чете 30 минути на ден книга, да отиде да се разходи, да не се напива до несвяст предната вечер. И всъщност това е наистина да обичаш себе си, да поемеш отговорност и да вземеш трудните избори. Защото, например, малките деца, като брат ми, обичат много шоколад, близалки, бомбони, кола. И това, когато го яде, го прави щастлив. Но аз го обичам, майка ми го обича, баща ми го обича. Според вас, храним ли го само с захар? Не, защото това не е добро. Какво означава това ти да живееш ден за ден? Това наистина са хора без визия за живота. Аз лично гледам, като чуя някой около мен без такава визия за живота. Тук наистина имате две опции, когато попаднете при тези хора, вие да отидете назад, което малко е гордост от ваша страна, да си кажете, аз съм твърде голям за тях, нали, личностно, и да си кажете, не, аз ще им помогна с малки стъпки да достигне неговия потенциал, защото мисля, че това е един добър човек. Не говоря за приятел, един добър човек. Много хора мислят грешно, защото те се идентифицират. Много хора мислят грешно, защото те позволяват миналото да им повлиява и до ден днешен. Хора, аз преди бях най-срамежливото дете, това, което няма да говори, това, което когато нададе глас, ще го каже най-тихо, но аз не позволих това да ми влияе. И сега Габи би може да сподели даже, че аз съм най-шумната, не е като шум, такъв гаден шум, мисля. Просто съм човека, който иска да е действието в групата, да инициира неща, защото аз не позволих тази малка Поли да повлиява и на голямата Поли, защото аз пораснах. Аз пораснах от това мислене. Аз знам, че и дори хората да ми казват, ха-ха, виж тя какво прави, това няма нужда да му обръщам внимание, защото аз имам цел. Аз гледам целта, аз не гледам какво става зад мене. Тези, които са зад мене, последствие ще видят този резултат и най-хубавото, което мога да направя е да ги насърча и те да направят този резултат. Което е много важно. Аз, например, моето мислене е наистина да пробивам път там, където няма път. Аз да изпробвам нови неща с цел да покажа, че не е чак толкова трудно. Не е чак толкова трудно ти да го направиш. И за тази цел ти трябва да имаш мислене, че ти трябва да си уверен, дързостен, смел, за да постигнеш тези неща. И в живота е не само да желаеш, ти трябва да постигнеш. Аз можех да си желая да имам подкаст. Аз можех да си желая да постигнам някои неща, които сега постигам, вярвам. Но аз предприех целенасочени действия с тези малки стъпки, които Габи спомена по-рано. Искаш ли да дадеш някои практични съвети? Аз после мога да кажа на хората всъщност какви са важните въпроси, които те трябва да си задават, за да осъзнаят, че те имат ежедневен растеж. Практичните съвети, да се върнем на мислите, т.е. продължавам от мислите. Не знам дали сте забелязали, но мислите определят и това какво говорим, думите ни. И лошия ни език към себе си се превръща в самоизпълняващо се проклятие.
Да. Тоест, ако Поли беше започнала и останала там да си повтаря, аз съм несигурна, не съм достатъчно уверена, не съм достатъчно изразителна, тя ще да си остане такава. Поли, ти почвала ли си да говориш положително за себе си? Имало ли моменти, в които просто си говорила хубави неща за себе си? Да, разбира се, и тук също мога да дам същия пример като теб с баща ми. Баща ми е човек, който от малка, наистина точно от тинейджърските години там в този период, той ми каза, ти си супер, ти можеш да постигнеш, ти можеш да постигнеш всичко, което си пожелаеш. И когато тези думи са изказани от авторитета до теб, те те мотивират и си казват, аз съм достатъчно красива, защото в тинейджърските години момичетата много се комплексират от това, че те се сравняват. А ние не трябва да го правим. Трябва да се подкрепяме и да казваме, ти си хубава с твоята красота. Ние с Габи не сме еднакви, но вече не сме еднакви. Защото света има много еднакви вече. Вие знаете за какво говоря. Но почнах да мисля позитивно за себе си. Аз знам, че ще постигна тази цел и си казвам, Поли, да, бе, ти ще успееш. Да. Но за тази цел също малко какви гласове допускам до себе си, като тези, които споменахме по-рано. И всъщност в живота ни всеки ден имаме 500 малки избора, всекидневно, които да вземем. И това, което ще ви посъветвам сега, тъй като аз тръгнах с голямо желание, исках да променя целия си живот, но моята менторка ми каза, моя коуч, жената, от която аз се обучавах, не можеш да промениш всичко едновременно. Да. Не може. Просто вземи 1, 2, 3 неща, които искаш да промениш в този момент. Вземи 2 от тези 500 избора, но ги направи до край, направи ги 100%, изкарай ги до край. Започни с няколко неща. Да. Например, аз започнах да чета определено време на ден да си отделям само за четене, определено време само за тренировки. Започнах да правя неща, които до сега не съм правила. Всяка сутрин започвам с 2 чаши вода на гладно. Да. Също включвам моята рутина и изговаряне на позитивни неща върху себе си. Това са така наречените, как се наричат? Декларации, които правя за себе си. Че мога да успея, че ще успея. И най-важното време, което отделям, е времето за духовния ми растеж, защото мисля, че без него всичко друго е безсмислено. Да. Така че бъди в правилната среда, с правилните хора, вземи трудните решения, внимавай за мислите си, уважавай себе си, не поставяй друг човек в центъра на живота си и имай наистина уважение и самооценка. Това е, което мога да обобщя аз. Да, всъщност аз искам да допълня в начина на мислене. Всъщност, че в Библията се пише, че трябва да правим всичко в отличен дух. Не казвам отличен да ни пиша чест накрая, но казвам в този дух, в който ти наистина правиш всичко възможно и това да се случи. Да. Не си казваш, аз ще спеста малко, защото нали, то знае, че няма да се случи. Не, аз инвестирам всичко, което мога, за да се случи. Не, Габи? Да, така е. Да, и всъщност аз искам да ви споделя няколко въпроса, които може да си питате ежедневно, за да достигнете това дали имате, за да се проверите дали имате личностен растеж ежедневно. И всъщност едното важно нещо, което трябва да се питате е това, какво правите през деня си. Това, което правите през вашия ден, всекидневно, това ви оформя. Вие сте такъв човек. Щастлив ли сте или сте нещастен от вашите резултати, които правите всеки ден и навици? Вие всъщност щастливи ли сте от това, което правите, вашите навици и решения, които взимате през деня, защото това е много важно. Както и Габи спомена с примери, този въпрос е много важен за вашите цели. Какви са хората около мен? Дали те ме подкрепят, тази медия, която гледам, хубава ли е? Защото много хора гледат глупости в интернет. И всъщност научих ли нещо важно днес? Какво направих днес, за да постигна тази цел, която аз съм си поставил? И доближавам ли се до човека, който искам да бъда? Моят любим въпрос, който всеки ден си задаваме е как в края на деня да бъда по-добра, отколкото бях сутринта.
И Да. буквално имам един дневник, там съм си записала въпроса и имам 3 стъпки, които да направя, за да съм по-добра утре, отколкото бях вчера. И дали това ще е тренировка, дали това ще е да прочета нещо, да изгледам нещо. Просто го правя. Едни 10 минути на ден могат да обърнат каруцата. Така се казва. И всъщност, искам да ви кажа, хора, много е важно да си записвате. Аз откакто почнах да си записвам, хора, станах дори активна в нещата, които искам да постигна, защото правя... Тук записвам малките стъпки. Ако ви е трудно да си ги мислите, записвайте си ги. Това е много хубав, даже мога да кажа и библейски принцип, да си записвате. И всъщност, вече мисля, че може да приключим с нашия разговор. Той беше... Целият този разговор беше, за да насърчим някой човек, който гледа това видео, говорим точно на теб, точно на това момче. Направи това, което си искал да постигнеш през тези дни. Ти си го мислил, аз знам. Направи тази малка стъпка за твоя успех. Както ние сега направихме тази стъпка с Габи да гледаш това видео, моля ти направи тази стъпка за твоя живот. Плода ще е изобилен. Да, поеми отговорност за себе си и започни днес. Не започвай утре. Започни днес. Сега като спеш видеото, като натиснеш лайк, почвай. И го сподели с приятел, на който искаш да помогнеш. Да, всъщност тук искам да кажа, че е много важно тези ресурси, от които ние си вземаме вдъхновението, е най-сладко да ги споделим и с околните около нас. Да. Това беше от нас. Ние бяхме Girls on Fire. Ние сме още. И още сме. И ще се видим много скоро. И искаме да ви пожелаем наистина благословена седмица. Чао! Чао!